Председателя на парламента на Венецуела и подкрепен от Запада за президент Хуан Гуайдо обяви, че започва операция Поход на свободата. Целта на обиколката е да се мобилизират хората, за да се противопоставят на президента Николас Мадуро, предаде ТАСС. Освен това, Гуайдо призовава да се създадат стачни комитети, които да координират протестите. По думите му, те трябва да проникнат в обществения и частния сектор. Не на последно място, комитетите на опозицията трябва да обхванат и армията, която е най-силният стълб на президента на Венецуела Николас Мадуро. Преди дни прокуратурата във Венецуела обяви, че ще повдигне обвинение на самопровъзгласилия се за временен президент и председател на парламента на страната Хуан Гуайдо. Това е съобщил главният прокурор Тарек Сааб. Обвинението е за саботаж във връзка с токовите удари в страната. Венецуелският президент Николас Мадуро обвини САЩ в натиск срещу Венецуела.